Ритуали от моята гръцка кухня е втората кулинарна книга на Ирина Тенчева, която представя разнообразни рецепти, истории и съвети, свързани с гръцката кухня и култура. Книгата е разделена на 9 глави, в които ще откриете рецепти за печива, мезета, разядки и предястия, салати, супи, безместни ястия, рибни ястия, местни ястия, десерти и сладка. Освен с точни и ясни обяснения, стъпки за приготвянето на ястията, в книгата има и полезна информация за любими пазари, автентични продукти и интересни рестор чието собственици споделят своите съкровени вдъхновяващи истории, залегнали в концепцията на заведенията им. Книгата е написана с много любов, топлина и жизна радост, които отразяват страста на Ирина Тенчева към готвенето и към Гърция. Поканата и е към читателите е да събудят любопитството си и да изследват вкусовете на съседката ни отвъд туристически пътеки, но също така да изследват себе си и да открият мястото, чието вкусове ги карат да се чувстват по този начин. Книгата е изпълнена и с прекрасни снимки, които допълват текста и правят четенето още по-приятно и апетитно. Ритуали от моята гръцка кухня е книга, която ще зарадва всички, които обичат да готвят, да пътуват и да се докосват до различни култури. Тя не е посветена само на кулинарията, а на живота, приятелството, семейството и радостта от малките неща.